Благодаря ви. Почитаеми гости, изключително сме развълнувани и е чест за целият ни екип, че имаме възможността да ви представим тази необикновена документална продукция. Филмът не е съвкупност от интервюта или филмова разходка из красивите дворци на българското царско семейство. Този филм е нашата история, българска и европейска. Познатата и забранената, но със сигурност незабравената. Една история, чиято истина винаги излиза наяве, въпреки опитите на временните победители да я пренаписват по свой вкус. Филмът «Царят» няма да ви остави равнодушни. Това е разказ от първо лице на един син, загубил твърде рано скъпия си баща, разказ на един брат, съпруг и баща. Но това е най-вече разказ на царя, чийто свещен дълг е да помирява и обединява. Нещо, което неговите опоненти трудно успяват да разберат дори и днес. Този филм е преживяване на един изпълнен с превратности живот. Много вълнуващо, Божидар. Какво бихте ни разказал в продължение на последните кадри, които видяхме преди малко? Филмовият разказ продължава с една малко позната фактология за встъпването на престола на царя на българите, стриктно изпълняващо конституционните разпоредби на Третото българско царство. Така, още в деня на трагичната кончина на цар Борис III, министър-председателят професор Богдан Филов свиква заседание на Министерският съвет, който с нарочна прокламация известява за възшествието на престолонаследника Симеон, княз Търновски, като Симеон II, цар на българите. На 5 септември 1943 година, вечерта, цар Борис III е погребан в Рилската света обител. В същия ден 25-то обикновено народно събрание провъзгласява Негово Величество Симеон II за цар на българите. Младият цар е призван да бъде начело на една държава, чието важно стратегическо местоположение между Европа и Азия от край време привлича апетитите на великите сили. Друг повратен момент на 8 срещу 9 септември 1944 година, само дни след нахуването на съветските войски, в царство България е извършен комунистически преврат. Държавният глава е едно 7-годишно момче, за което нищо вече няма да бъде същото. През лятото на 1946 година цялата лична собственост на българските царе е безогледно заграбена. И накрая с незаконен референдум, проведен на 8 септември 1946 година, в условията на окупация, на терор и принуда, българският цар е лишен от законното му право да служи на своя народ. На 16 септември същата година един влак подвежда малолетният цар от неговият народ и държава, които Бог е отредил да управлява и пази. Връзките са насилствено прекъснати, но не завинаги. Царят не е абдикирал. Тук, Божидар, трябва да отбележим и още нещо, което е много важно, но и много малко известно до днес. А именно
конфронтираме с скриваните до сега травматични моменти и обстоятелства от живота на малолетния цар, а именно опитите за неговото покушение. Научаваме за публикациите в италианските вестници Popolo и Tempo, позоваващи се на египетския Ал-Заман, където под голямо заглавие е поместена статия, заготвена от комунистите в България, атентат. За целта, че ли има български комунисти, трябвало да пристигнат в Египет през Турция, но благодарение на предохранителните мерки на египетските служби и полиция, двама българи без документи са задържани на египетски кораб, пристигащи в Александрия от Истанбул. Подобен план за покушението на цар Симеон е готвен още в края през месец декември 1944 година. Информацията за това се открива в американските национални архиви в Колидж Парк в Мериленд, където се съхраняват и документите на Бюрото за стратегически операции. Това е агенцията, предшественик на Централното разузнавателно управление. Там в свой рапорт германският дипломат Фриц Колбек, който е вербуван за американското разузнаване под личното ръководство на Алан Дъвес, съобщава за следното. Реална опасност от отвличането на младия цар Симеон и ако е възможно на майка му, царица Йоанна. Също така в едно малко известно интервю на Кимон Георгиев от октомври 1966 година, той споделя съжалението си, че още при предишния преврат, това е 19 май 1934 година, цитирам, не са премахнали царя. Колкото до първите години на изгнание в Египет, в Александрия, също непълнолетният български цар получава когато класическо образование в прочутото британско училище Виктория Колидж. Познато като най-доброто в Близкия изток, то дава не само изключително възпитание и образование, но и слага началото на трайни приятелства и контакти. Негово величество споделя спомените си за топлите приятелски отношения с краля на Йордания Хюсейн, както и с скъпите си приятели и съученици, бъдещият премиер на Султан Сатех Ал-Махди, кралят на Ирак Фейсал, членовете на либийската кралска фамилия, на владетелите на династиите от Абу-Даби, Шарджа и Дубай. Наред с тях във Виктория Колидж се образоват и израстват редица бъдещи финансови и политически лидери от различни националности и страни. В тези години се установяват и близките отношения на българското семейство с египетския кралски двор, с Катрина Гакан, с прокудените членове на Османския имперски двор. Но промените, настъпили във Близкия изток след Втората световна война, не подминават и Египет. През 1952 година социалистическата революция на Гамал Абдел Насър принуждава крал Фарук да абдикира. На следващата година е обявена и република. Това налага царица Йоанна да търси ново убежище за семейството си. Стоически понася любезните откази на няколко европейски държави и накрая приема неочаквано предложение за убежище, което идва от испанския посланик в Кайро. Следващите два филмови отказа